нощния топлината на дома, недокоснатата тишина. Чакам малко да се прибера, някой време той е приласкал. Спи закърнато под топъл шал. Песента се казва «Ще вали». Песента, както видяхте, има и ефектен видеоклип. Само една малка част от него загатнахме. То е заснет около град Каварна, но повече сега ще ни разкаже Северин, който е вече при нас в студиото. Здравей, много ни е драго. Добро утро, благодаря за поканата. Добро утро на всички зрители. Разказвай ни сега за тази песен, как се появи, доколкото знам, музиката е твоя. Музиката е твоя, на първата, която имам издадена, и на тази. На тази само текста не е мой, на първата беше мой. Текста на тази песен е на Дешка Петрова, която ме потърси след първата, имаше желание да ми напише текст. Но аз имам много музикални идеи. Преди, когато си мечтаях за авторска музика, винаги съм се представял, че някой друг трябва да ми направи музиката, но в един момент... Но се оказа, че ти самия обичаш да правиш музика. Да, мелодиите се раждат. Да, и тая, както разбрахте, е по моя музика. Как работихте с Дешка? Тя първо чу музиката или първо ти, или тя ти изпрати директно готов доста... текст? Не. Не съм такъв голям композитор да напиша по текст. Това е много сложна схема, която едно време, примерно през страдата са го правили по текст да напишат музика. Има много мелодии написани като демо версии, които с на-на-на текста най-трудно ми се ражда. Въпреки, че имам текстове, това е нещо, което най-ме затруднява. Така че изпратих и няколко неща, които са само мелодия. В първоначално я се замисъл, тая песен беше балада. Беше, всичките ми демота са балади, но я превърнахме с аранжора Ангел Проданов и Панчо Крамайс, които аранжираха песента в бързо парче, защото имах нужда и от по-бърза песен. Не, но само знаем, балади. Че ще има и акустична версия. Акустичната звучи, да, тя ще съвсем скоро, мисля другата седмица да излезе. Звучи като първоначалната идея, за да има все пак. Запазил си пак първоначалната идея. Какво най-много те вдъхновява да твориш музика? Откъде черпиш това вдъхновение? Може би, не знам, аз слушам постоянно музика на слушалки и вечер на работа. Така, добре, че кой световен изпълнител тогава те вдъхновява да пишеш музика? Не е конкретен изпълнител, но постоянно ми се раждат някакви мелодии, които слушам. Абонирал съм се за канали с битове и постоянно ми се раждат някакви идеи, които записвам, и имам в телефона примерно стотина мелодии, които... Може би най-доброто от тях някой ден ще види бял свят. Потенциално 100 песни, но за видеоклипа да се върне. Много интересен, с някакви хора, с едни маски, танци. Разкажи малко повече, сюжета какъв е? Снете около Каварна. Режисьор е Павел Симеонов Шатърфло, който е от Варна. По принцип работи в този район. Това са едни заставени краварници, мисля, че са били в край Каварна. И хората с маските, каква е идеята? Танцувате? Това е идея изцяло на режисьора. Не е моя идея. Като послание, какво искате да предадете на зрителите? Всеки може да открие себе си във всеки един образ и от клипа. Но и ти се включваш в хореографията? Включвам се, да. В принцип аз съм танцувал спортни танци 13 години. Затова не ми е... Имаш таланти в тази сфера. Имам опит, да. В А-клас съм на латиноамерикански танци, имам медали и купи от по-малко. Така че означава ли това, че може все по-често в твоите видеоклипове да те виждаме да танцуваш? Сега да го позволява песента. Примерно следващата ми ще е бавна, но макар че пак искам да има танц. Може да има румба. Може, да. Или нещо като тези контемпорари танци. Но това е за в бъдеще. Да, включвам се... В смисъл, мога да кажа, че добре с балета. Да, да, вижда се. Защо различна песен от Празен лист? Празен лист е дебютната ти песен, която каза, че е балада. Сега си искал по-динамично парче. Защото първо бързите песни се възприемат по-бързо от хората. И не искам да ми излиза и не само на баладичен изпълнител. Въпреки че това ме харесва, това ми излиза като музика. Има ли отзиви вече, песента излезе, коментарите, да, какви са? По-се харесва от първата ми песен Празен лист. Хората, които са чули акустичната версия, казват, че това по принцип е... Твоя стил. Песента, да. Че бързата песен малко сме направили бърза, но си звучи като балада, и хората с другата седмица смятам да чуят, има и клип. Акустичната версия. На акустичната версия. Да, ще излезе с клип. Мятам да е другата седмица.
Как виждаш развитието си в, в музиката? Кой искаш да е твоя почерк в музиката? Искам да не ме сравняват с някой, да съм разпознаваем, хората да разпознават, да харесват музиката ми. Гласът и начина на изпяване, всичко това? Да, то е една съвкупност, която искам, когато хората чуят моя песен някъде по радиото, да знаят. А това е Северин. Да. Но трябва доста време работа все още, затова съм още в началото. Колко трудно е, самопродуцираш ли си, колко трудно е всичко да зависи от теб, музика, да си измислиш клипа, да намериш с кого да направиш клип и да нямаш голяма компания зад гърба си? Много е трудно, особено в началото, когато нямаш толкова връзки и познати, не знаеш на къде да поемеш, към кой да се обърнеш, кое е най-доброто, имаш някакви идеи. Но аз се радвам, в момента работя с Ангел Проданов, Панчо Карамански, а следващата ми песен е от Павел, който всички знаете от дуета Павел и Венц и Венц. Така че все пак имам вече някакви, но е много трудно, всичко е, зависи от теб и от финансова гледна точка, и от начин на разпространение. А на кого пускаш песните първо? Да им кажеш харесва ли ви, не ви ли харесва, близки, приятели? На близки приятели, не на един-двама, на доста хора. По-скоро... Имаш ли колебание някой да ти каже, трябваше да пуснеш баларата, пък после бързата версия, да обърнеш пирамидата или... Не, за това. По принцип, на хората, които съм пускал моите песни, харесват следващата ми, която трябва да излезе повече. Надявам винаги се, да новата масово... е по-любима. На хората, които са я чули, да, по-им харесва. Надявам се и като я пусна, да стане също любима. Да очакваме ли да те видим в колаборация с някой друг изпълнител? Имам желание, но конкретна идея и предложение нито съм предлагал аз на някой, нито на мен. Но надявам се да в бъдеще да има някаква колаборация, защото винаги е по-интересно, когато двама артисти се съберат в нещо. Двама или трима, зависи. Сега каза следващата седмица клип към баладичната версия на тази песен. А новата, кога, до година ли? Да, началото на следващата година смятам. Тя е по-бавна, по-тежка. И тъмън за зимата. Тъмните месеци, да, е подходящо за нея. Ами ние пожелаваме много успехи с всеки следващ проект и ще се радваме да го представяш и при нас. Благодаря за мен, ще бъде удоволствие да представя следващите песни при вас. Ще те чакаме и нека да вали повече в песните, а не навънка, да се радваме още на хубавото време.